Новогодишния календар на списание Лев излиза под лозунга Stay Strong и е посветен на силните жени, които успяват в своите сфери. В подкрепа се включват моделите Емили Ратайковски, Бела и Джиджи Хадид, Кендъл Дженър, Карли Клос, Ашли Греъм и много други. Те заснеха съблазняващи видеа като специален поздрав за милионите почитатели за предстоящите коледни празници. Тази година календарът е посветен на женствеността във всичките й измерения и многообразие. Доколкото през отминаващата година дискусиите за мястото на жената в този свят и правата ѝ се повдигаха неведнъж, а беззащитността на нежния пол пред насилието, което основно се извършва от мъжете, се превърна в тема номер едно, то създателите на видеата решиха да покажат силната, енергична, независима и в същото време секси героиня, която може да се съблазнява и да се защитава. Видеото е комбинация от всички заснети ленти, които ще бъдат публикувани постепенно. Моделите се боксират, бият, играят на баскетбол и демонстрират други свои силни страни. А хубавото е, че всичко това се случва облечени само по бело. Вече са публикувани видеата с Емили Ратайковски и най-високо платеният модел за 2017 година Кендъл Дженър, която очевидно е вдъхновена от Роки Балбоа. Виждаме и Ашли Греъм, която показва пишните си форми. В оставащите дни в подобни секси видеа ще видим още Джиджи и Бела Хадид, Кейт Ъптън, Карли Клос и много други. Всички модели са заснети от модния фотограф Фил Пойнтър.